Здравейте! Днес ще ви запозная с монтажа и настройката на бизнес проектор. Избрал съм проектор Epson 5500 лумена, подходящ за конкретната зала. Избираме място за екрана, така че да се вижда от всяко място в залата и го монтираме. Центрираме проектора пред екрана, в случая на около 5 метра по права линия. Изчакваме да загрее лампата след включване на проектора около 2 минути. Виждаме позицията на картината в екрана и започваме позиционирането. Центрирам и използвам зум, за да съм сигурен, че картината ще запълни екрана. Влизам в настройките на проектора през неговия панел. Няма да използвам дистанционното, защото проекторът не е окачен някъде на високо. Преминавам през електронните настройки в менюто и намирам опцията Keystone. От всеки ъгъл проектора разполага с по две опции – вертикално и хоризонтално изместване на ъгли. Започвам с левият долен ъгъл. Повтарям настройката и за останалите 3 ъгъла. Проекторът е готов за работа и избираме източника на сигнал. В случая е лаптоп, от който ще излъчваме презентация. HDMI 1 е входа, в който съм включил лаптопа и го избирам от панела на проектора или от дистанционно. Резолюцията, на която ще работим в случая, е Full HD. Сравняваме с резолюцията на проектора, преминавайки през менюто и правя корекции, ако е необходимо. Определям режима на излъчване в зависимост от източника на излъчване.